Phil. Merci. I didn't see. Здравейте. Как се казваш? Аз се казвам Рафаел. Рафаел, на колко си години? Аз съм на 25. А откъде си? Аз съм от Калифорния, Сан Франциско. Роден съм в Филипините. Какво те доведе в България? Аз съм доброволец от корпуса на мира. Браво, бе! От колко години си в България? Бил съм тук за 2 години. Само 2 години и така говориш български. Талант. Браво. Браво. А какво прави корпус на мира? Аз съм учител по английски в Брегово. Малък град до Сербия. Видинско. Сам ли си тук в България? Сега. Сега ли? Семейството ти къде? Те са в Калифорния. О, не ти ли е мъчно за тях? Аз ги липсвам. Ти ги липсваш? Да. Добре, кои песни си приготвила? Облечел е бяло. Само, че аз не можах да намери инструментална версия за това. Нищо, значи акапела ще ни я представя. Сега ли? Да, заповядай. А, сега ли? Я кажи ми, облечел е бяло, отде идеш? Ми летяло, не видяли бащини ми твори и не чули майка да говори. Що ли прави мойто черомило? Кажи, облачел е бяло, живи здравче, тук си ме видяло. Тази песен. Заклевам ви се. Браво! Има на края да се разплача. Страшно! Вау! Аз не съм чувала по-вълнуващо изпълнение на Облачел е бяло. Не стръхнах. Ти имаш един от най-добрите гласове, които съм чувала. Благодаря. Ще бъде много готино един филипинец от Брегово да победи X-Factor. България! Ще ви... И аз искам да казвам нещо. Тези песните, които аз съм пях, е за учениците ми в Брегово, защото. I wish they were here with me right now. Нека да гласуваме. Огромно да. Рафаел, от мен имаш 100% да. Мерси. Да! Рафаел, имаш 4 дата. Мерси много, мерси. Чао, до скоро. Чао. Thank you.